Подготвена, нямаш масичка. Няма маса. Класика. Се е възпалил. Засада бяха. Засада и там бяха засада. Да. Бяха засада и добре задържам. Не се освобождават. Просто... Çeken bana. Buna bak zasada bana. Aa zasada süret. Dur bak. Bana. Веднага завърти, бе. Еми трябваше на 24-та. Още отдавна трябва да даде на Денисла. Аре, Костяне! Добре. Леле. Как се спираш засада? Нямаше засада, от нашия съюз. Нямаше да има засада. Geç onu. Baba, birinci grada git, birinci grada. Geç ileri oldu ve diyor ki geç ileri be. Gel ileri at baba. Baba. Gel at daha gel. Gel. Gel ileri ve gel ileri. Dur orada.
бърка, той много грешки прави. Ивчо и той. Бе, Марси. Не, хубаво, ама защото се създава положение. Сам! Дай! Браво, браво, веднага. Направо тук се омагьоса. Къде върте камерата, нямам идея. Въртя на някъде, дали нещо заснемам, нямам. Вижда съм, аз не гледам камерата. Ако гледам нищо, няма вид от мача. И къде е? Кост нямам идея. Там към вратата и готово. Не става, ме насочваме. Тук няма никой. Получи не се осъдна. Та страна няма. Четворката вижда къде. Той трябва да е тук. Борния! Може да. Дай, бро! Веднага бе, Радев. Давай. Айде, подай вече! Добре, браво. Добре, нека да има ветреци. Стана приятно. Ей, Ивчо, стигни се малко, бе! Грешка след грешка. Кой ги прави? Първи. Той не е би силно, би леко на Къде би, бе? За първи път излизат на терен. Ма да, има и добре, бе, 120 какво ще стане. Не е чак толкова гледа. Айде се са позиве. Bak center nerede? Git center'ın ortasına. Борния! Точно така. Веднага на дойчето. Удар! Браво, момчета, браво! Отде да знам, бе. Аз гледам матча, да не мислиш. Ама не, бе, казваш само на тяхната врата. Въртиш така на двете половина. Много добре, знам и тук се изне. Да, бе, точно те заучено положение. Как? Той дед ги учи. Ами да. Ти машини. Не играят точно и другите, да ти кажа. Влизай!
Аре бе, Кристияне, какво сякаш? Айде, влизай! Пас! Влизай! Hırlak! Zasada sınırları gitme! С докосване. Айде, влизай! Много добре. Дой до тебе! Не можа да удари. Айде, искай! Ей, че. Подай бе, Васко, подай тая топка. Кристияне, отвори бе! Айде, искай! Дай! Отваряйте! Айде! Тръгни! Откри се! Браво! Пас! Айде, тръгни бе! Да, бе, да. Това е хубаво, че не се мъчат да лъжат. Подава. Geç ileri be! Ortada dur! Точно беше. Gir yalnız sen de! Още ме! Върни дясно трябва. Добре, браво! Браво. Добре. Браво, ти беше добре измислен. Да, много добре. За сега. Ей, Ивчо, вържи си те обувки да не ти ги вързвам аз. Ами, Криси! най-много мрази като почне да играе да си вързва по 2 часа обувките. Първа! И за сега само него виждам да си вързва. Айде бе! Vur ileri be! Ей, че хубав пас му направи. Трябва да се учите. Нищо. Айде, Касяне! Тръгни бе! По-силни паси бе! Geç ben söyle kendine! Dur! Kıpırda oradan kıpırdanma! İleri be! Kıpırdanmasın! Dur ileri be Nacho! Gitme ileri dur orada be! Zan! Zan! Buradan da durma ya uşak! Leş! Пас! Тръгни зад гърба му, тръгни бе! Тръгни зад гърба, да бе. Добре. Айде, дублирай! Zan seni zan! Дай! Термина! Добре! Айде, искай пак! Хайде, Ивчо, стигни се малко. Сяне, искай, тръгни! Тръгни с топката! Иво, ай тръгни! Браво! Пас! Влизай! Вътре! Трима наши има тук, ако може да е дори. Ей! Дай ме, удар! Браво! Браво! Ето, браво. Браво! Да, много добре. Да.
Дори да не влезе си, Как бе, много добре. реално работил хубав удар. Passa, Gretchen. Тя и влезе. Çekette Vado. Basana Mesai sinirlerim. Çekette. Haydi Vado. Sen. Пас. Няма бе. Връщай. Haydi Vado. Çekette. Айде, пущане. Durma gir ona be. Пущане искай. Gir ona be. Отвори. Vado znaš durma znan se. Tam be. Haydi Vado. Pasa kira kirema da to sen. Засада. Yavaş versene. Айде. Виктор. Haydi be. Duri. Нищо, айде, играйте. Geri yalnız. Nereye gidiyorsun? Ceket bana! Gir içeri! Ceket ve kartof kapalı! Sus! Girme! Hadi Bado say! Gir yalnız! Bado'yu bak be! Haydi Bado! Şişir! Haydi Bado! Havada dur sen de! Baba girme o şart! Нет. Дай sana! Budur! Ne demeksin? Tere! Gol! Çevir içeri! Айде. Yaklaştığına vuruyorsun aga bekleme. Засада. Айде, давайте бързо, по-живо. Изнасяйте я тази топка. Бе, що такива слаби са им пасовете, не мога да разбера. По-силни пасове. А? Няма да я. Напред. Давай, Дилю, давай, чекли сам си! Давай, Крисо. Зад него е. Гледай го, момче. Веднага трябваше да. По-бързо е. Не знам.
почна, но не знам до колко. Gökhan, sağ sağa. Gel gel. Дай бак! Baba değil. Pirlo. Kelebelik misin? Kelebelik. Hadi be! Nacho bas. Pozisyonu ver! Git aynen. Hadi hızlan sen. Dur götürdü beni senin ağacına soktu. Hadi давай, давай! Gökhan çabuk kama çabuk kama dur. Sağa git. Влизай, Криси! Теб ще дойде, бе. Добре, чо, браво. Pirlo. Падаш такъв. Щеш да изненада вратаря. Вятъра помага малко, той изнесе назад. Иначе можеше да влезе. Вики, искай, бе. Аре, по-бързо. Васко! Браво. Трябваше веднага, бе, Васе. Добре. Веднага трябваше. Важното, че стана, да. Не, той нямаше около него човек. Нямаше, трябваше да изтрещи. Такова положение, забавиш ли се, те затварят. Той дали има, дали няма, баща ми няма как да знаеш. Може да е за тебе. Тъй, че не ли изтрещиш, губиш момента. Трябва да се учи директно за изстрелване. Да. Страх ги, да. Някак си плахо играят. Малко плахо. Важно е, че имат по-близо играта. Ей, се прибийте, бе, хора. Не знам аз какво даде. Те двамата бяха от нашата. Тримата. Може би с ръка да изправи. Да, може ръка, да. Ceket Vado. Ara Nacho. Отай, аре, бе! Ceket ve kardeşim. Ай, бе, Динев! Ama girsen. Какво стана тук? Nacho Uğur sevme Nacho. Nazikçe Uğur sevme. Haydi Vado. Ara Vado. Някички те натискат. Не играят лошо ли? Не играят и те лошо, ама просто. Нашите малко по-технични. По-обиграни. Да, по-научени нашите. А те идеално техните си имат деца. Имат синове. Sap pas ver. Yönlendirin. Айде, Кристияне! Тръгни, бе! Пас! Браво! Тръгни, подкрепи го! Gir ana sen. Ya şava kafa. Виж как, виж, добрички, добре и техните. Добре, просто не Айде, ги искай, искай! пресираме и зато. Искай, бе! Айде! Пас! Браво! Тръгни! Много е, да, гледай какви пасове. Те не знаят отде да текат.
се правите тези Ай, Васе, тези положения трябва да имаш само една. Vasco няма отървано. не, много, много добре. Ferdi! Харесва ми, че си Ferdi nerede? играе с едно докосване тук. Виж какви пашчета. Так. Стигнаха, да. Sana Ferdi ileri ver. Да. Още деца, да. Ferdi! Ama gir ileri ver. Иначе като индивидуалник, виж как едно срещу друго трудно не. Ferdi geç ileri ver gel. Тук обаче не са обиграни, нямат. Тактическа постройка нямат. Играят индивидуално, нали? Не знаят къде са посадят. Подават. Не се излят. Айде, закъсняваш, тръгни! Тръгни, бе! Отвори, бе! Стане! Отвори тук на тъча! Дай му с едно! Идва! Браво! Дай! Айде! Ето е! Тръгни! Давай веднага, пусни там, да. Удар! Браво! Пак ли греда, бе? А, така довърши. Майка му стара, добре стана. Мал шанс. Мал шанс. Стане! Триси! Бия, бе! Ето си. Първи с белата феня. Виж го. Виж, иска да те види човека, иска ауденция. Виждал съм като снимки. Ти не можеш да правиш. Как го това? Аз му изпратих, накрасно му изпратих, че са малко неща. Съм малко, да, това съм намерил. Ама не, аз накрасно му изпратих един имейл, който от тук е райта. Дай някакъв имейл, ако искаш да ти го правиш. Да, добре, сега ще напиша на гърба. Защото ако цялата визитка... Тя ми на Николай Райчев. Gir yalnız ver. Не са пазете, хора. Няма никакъв проблем. Аз за това долу и Не бързай, бе, Радев! Напиши си имейла. Не можеш върни назад, бе! Накрасно му такова. Той ми ги изкара всички мачове, голове и така. Трябва да го видя просто. да, бе, седни там да ти удобно, аз седна в тренера. Gir ileri ver Ferdi. На 1 октомври се казва ден на събиране и няма да бъде готов за това. 1 октомври. Да, тук ще бъде готов. Пишеш ли? 0898 92 41 14. Кой стана тук пък? Някой е бутнал. Дойчинов всичко вижда. Дойчето. Са тук не мога да го видя. Там близо и го вижда. Аз да напишеш тук имейл, аз ще го пратя на Красо. Това е на Райко телефон. Николай Райчев провади не съм, работя в Ладжевик и завърших Евгения Гонов не завърши. Просто ми се ще да установим контакти и Ceket! Ceket havada! Ceketle bir durma olsa! Ceketle lah! Отваряй! Ceket gir ver! Браво.